Здравейте хора, аз съм Криси. Искам да споделя последното стихче, което написах с вас. Кажете ми дали ви харесва, дали го свързвате със себе си по някакъв начин. И разбира се, ако харесвате съдържанието ми, ще съм благодарна да ме последвате. Аз съм счупено момиче, с счупено сърце. Гледам те и питам се, дали го виждаш? Или моята тайна скрита е за всички, освен за мен? Дали ми пише на лицето, че още след последната любов събирам си сърцето? И също питам се, дали да бягам? Уж казват, че сама не бива да оставам, но ме е страх. Страх ме е от любовта. Защото нищо не боли така, като сърце разбито на парчета. И отново от страх, инстинкта шепне ми да спра, да се обърна. И лека по лека от теб да си тръгна. Но направя ли това, знам, че няма да се върна. Да, не е присъда самотата, избор е. Когато страдал си достатъчно, просто вече знаеш. Да си сам е по-добре, отколкото отново да събираш парченцата на счупеното си сърце.